Путин забрани да бъдат записвани в руските училища децата на мигрантите, които не знаят руски език. Браво на Путин, така трябва. Училищата не са за учене на езика на държавата, за развиването му. Това трябва да се направи в България. Прием за първи клас с български език. Който не го знае над средното ниво за възрастта, бива записван да учи в интернат. Интернат на пълен пансион, където се изучава български език. До нивото за прием на първи клас и след това първи клас и гимназия. Щом родителите не са научили децата си на български език, явно нямат капацитета да бъдат отговорни граждани и родители. В тези интернати децата се възпитават на духовни ценности, на морал, на зачитане на закона, получават добро образование, учат ги на занятия и на професии, така че да станат достойни граждани на България, да имат добър стандарт на живот, да са щастливи и да са полезни на обществото. Извън учебните занятия, разбира се, може да учат и майчиния си език, като частни уроци, платени от родителите. Също така, извън учебните занятия и задължителната занималния след тях, могат безпрепятствено да се виждат с родители и близки. Срещу този план, разбира се, ще почнат да кричат либерастите, враговете на България и предателите на България. Не, това не е отнемане на деца. Това не е разделяне на семейства. Това е осигуряване на бъдеще на децата. Това е грижа за тях. Или мислите, че за едно дете е по-добре да не учи, да не знае български, семейството му да го учи да краде, да проси, да продава бебетата си, да продава органите си. Това ли е по-добре за децата и за България? Хора, време е за промени. Време е за истинска България, ръководена по старите български методи. България на мъдрост, честност, морал, на хилядолетните ни ценности. Трябва всички да се борим за това и никаква пощада на врагове и предатели. Да бъде Ария, да пребъде България.